Светът е ужасен. Даже мисля, че животът е ужасен. На слепия се гледа на луд. На лудия като на пленник. Пленник на вятърна мелница. Моля ви, моля ви, моля ви, моля ви, със сълзи на очи, със сълзи на очи ви моля. Добрия, да прости на лошия, вярващия, на атеиста, езичника, на християнина.